Здравейте на всички приятели, близки, всеки, който гледа този клип. Радвам се, че мога да споделя с вас моята история от живота ми и най-сетне проявих смелост да го направя. Защото винаги съм качвала малки части от това, което Бог е направил за мен. Но сега искам да го прославя с цялата си всъщност, всичко това, което Бог е направил за мен. Скъпи Боже, аз ти благодаря за всичко това. Използвай устата ми, говори чрез ума ми, през устата ми, всичко това, което искаш да кажа, нека бъде казано. Всичко това, което съм забравила, припомни ми го, за да бъде славата единствено за Отец в името на Исус. Амин. От малка винаги съм ходила на църкви. Още с баба ми ходех на църква. И аз съм отраснала в църква. Баба ми се опитваше да ме учи на някои от принципите на християнството. Винаги ми е било интересно, но честно казано не го приемах, защото смятах, че трябва да съм безгрешна. Смятах, че трябва да живея безгрешен живот, за да мога да отида на църква. И това беше една от причините, за което аз не исках да бъда при Исус. Спомням си, станах на 17 години. И в тези 17, може би 16, в края, също 17, в тези години имах огромни хормони, исках да живея живот, дискотеки и такива неща, въпреки че аз никога не съм ходила на дискотека. Родителите ми не ми позволяваха и аз просто не го правих, И да, но правих много други неща за сравнение с това. Излизах вечери и си живеех светски живот, пиех, пиянствах вкъщи. И в даден момент Бог ме откри. Спомням си, че проявих желание в сърцето си да започна да ходя на църква, защото имах проблеми с родителите ми. Аз пушех и се криех, че пуша, защото ми беше страх от това майка ми и баща ми как ще реагират. И спомням си, винаги ме хващаха и аз обещавах на Бог: Боже, ако ти то ме спасиш, да не ме бият, и ако ти ме спасиш, да не стане това и онова, аз ти обещавам, ще тръгна на църква, обещавам ти, ще тръгна след теб. И Бог винаги ме спасяваше и после аз пак превключвах моите си неща. И просто един ден се случиха много ужасни неща в моето семейство. Спомням си как разочаровах майка ми и баща ми. И баща ми каза, че повече не ми е баща, отрече се от мен. И това прояви в мен голяма болка. Отидох при леля ми за 1 месец. И бях при нея и наистина помислих и разбрах доста неща, че съм грешила и че не съм постъпила добре спрямо родителите ми. И спомням си просто в този момент как Бог работеше в сърцето ми и просто исках да тръгна след Бог. Исках да го опозная и исках да ходя на църква. Писах на една приятелка в църквата, в кога имат служения, защо, и те също ми обърнаха много внимание тогава. Молеха се за мен, за да се оправи всичко, И да, исках да отида, но леля ми не ме пускаше, защото баща ми не ме пуска. Имаше коронавирус по това време и просто беше много страшно да излезе, да ходя на домашна група или на църква, или на каквото да е било. И леля каза така, спомням си думите й: отиди, натискам преди залез вкъщи. И аз бях толкова щастлива, защото се молех за това. Молех се просто да отида на църква, защото исках наистина да бъда християнка. И по това време имаше много демони в мен, мога да кажа, около мен, и чисто обладански неща върти, защото аз още в детството ми си играх с едни вилици, лъжици, пит като малки чародейства. Смятах го на игра, защото, но то в същото време отварях врати за дявола. И тези врати за дявола са позволили доста неща да се случат в моя живот. И след като отидох на църква, те ми казаха, без нищо да знаят за мен, просто се молиха и Бог я му откри, и тогава ме освободиха. В смисъл, Бог ме освободи.
с родителите ми всичко се оправи. И си казах, не, това е съдба, това не е Бог, това е съдба. И се обърнах просто пак света. И моята бивша пасторка ми прати един клип от един пророк, който дори аз изобщо не съм била в църквата, изобщо не ме е виждал, никога не ме е виждал, просто нищо не знае за мен, нито пък пасторите нещо са знали за мен, просто никой нищо, просто нищо за живота ми, нищо за мен. Няколко пъти съм идвала на църква и това беше достатъчно. Мине се време и си спомням как ми изпрати този клип. В 3 часа през нощта се събудих и го видях и си казах, пак пълните глупости, пак секти, пак неща. И просто в сърцето ми нещо оставаше в мен, не ми даваше мир да заспа и си спомням как отворих телефона и човека ми каза толкова много неща за живота ми, пророкува толкова много неща за мен и откри неща, които само Бог. Защото аз бях си казала сама на себе си, ако тръгна след Бог, ще имам верни приятели. Ако тръгна след Бог, ще имам неща, нали? Тогава Бог ми отвърна, но аз не го чувах и пророка каза какво Бог ми е казал в същото време, в което аз съм го казала, но аз съм била напълно сама и просто никой не го е знал, че съм го казала. И аз тогава, той ми каза да кажа следните думи. Исус, ако ти наистина си реален, ела живота ми и го промени. И аз 3 часа през нощта си спомням как отидох в банята и се помолих с тази молитва и цялата се разтреперих и заплаках толкова силно и повярвах. И разбрах, че Бог наистина е реален, защото за първ път виждам нещо такова, за първ път ми се случва свръхестествени неща. Мина с това, имах болест диабет. И този диабет от малка го имах и не можех да ям много сладко, можех много малко, защото не беше толкова силен диабета, но не можех много, нали, прекалено много. Трябваше да ям половин вафличка, за да мога да съм добре. Има и по-зле случаи, но аз бях слава на Бога по-добре. И спомням как пастора беше пророкувал, че диабет си тръгна и аз просто казах амин и отидох на лекар, защото трябваше да ми правят след 2 дена пълни изследвания на всичко и тогава ми казаха, че аз вече нямам диабет, че аз вече 1-2% ме дали от диабета, но това означава, че нямам. Дори ми показаха документите и аз бях толкова наистина щастлива за това, че мога и за да изпитам всичко това, просто отидох в магазина, купих си шоколад, купих си сладко и искам да дам слава на Бога за това, защото наистина той трансформира наистина живота ми. След това, след всички тези чудеса и знамения и още други неща съм виждала на хората животите, които се случват в тази църква, това роди в мен желание към Бог. Но после ми паднах. Просто се отдръпнах от Бог, спрях молитвата, спрях четенето на Библия, спрях доста други неща и това ме отдалечи от Бог. Родителите ми заминаха за България и аз останах в Прага, защото по това време бях в Прага, в Чехия, напълно сама. И църквата беше там. Леля ми също беше там и исках да остана в Прага заради църквата и заради това, че учих там, нали. Ходех на училище и просто исках да остана в Прага, защото вече бях свикнала. Останах там сама, ходех на работа, но смених работата. И това ми се отрази много зле, защото работех прекалено много часове също и нямам време за Бог. И това ми се отрази. Един ден реших просто да си тръгна за България, да почина малко и щях да се върна след това. И това беше най-голямата ми грешка в живота, че си тръгвам за България. Там започнах много други неща да правя. Започнах да пия, започнах да пуша, започнах други неща и спомням си как исках да отида на дискотека и майка ми просто се обърна и каза: ти нали беше християнка? И това ме спря. Наистина, това ме спря
да не отида на дискотека, защото не знам какво ще да стане. Знам, че това беше Бог и благодаря за това. Стигнах на дъното и просто знаех, че това е краят на християнството ми. Спомням си как бях в една тъмнина и знаех, че това е края. Просто вече няма Бог. Всичко приключи. И когато се върнах отново в Чехия, се върнах с мисълта, че Бог ще направи нещо. Върнах с мисълта заради Него. Отивам в Чехия заради Него, но тогава се наложи да взема заеми и неща, за да се върна, защото не беше Божията воля да се тръгвам от Прага, но аз го направих. Върнах се в Прага и след 6 месеца по-късно се върнах и си казах, или ще бъда сериозна християнка, или ще спра. Бог не е за подигравка. Бог е личност, Бог и той не заслужава да бъде подиграван. Не си заслужава хората да ме поглеждат и да казват, тя е християнка. Уж християнка, защото много хора отпадаха и отпадат заради това, че християните не сме добър пример в нищо. Да, не трябва да гледат на нас, но ние поне малко трябва да се стараем. Защото аз съм отпадала от християни. И Бог много пъти ми е пращал хора и пророци да ми казват, не гледай на хора, гледай на мен. И до ден днешен тези думи ме крепят, за да се държа здраво за Него. И изпитах голямо желание да го познавам, изпитах голямо истинско желание да познавам Бог и реших да се запиша на библейско училище, за да позная Бог. Аз спомням си, записах се и нямах търпение да бъда във всичко това, да почна да уча и започнах да уча за Бог и информацията, четенето на Библия и това, че бях по цял ден в обучение, те ни даваха домашно и това изграждаше в мен взаимоотношения с Бог. Трябваше ми месеци да изграда взаимоотношения с Бог, трябваше ми време и си дадох време до декември. Ако имам промяна до декември месец, защото спомням се беше септември, октомври и казах, ако имам 2022, ако имам промяна, оставам в Прага. Ако не, тръгвам си. И спомням си как беше ноември месец и аз все още пушех и аз все още правих някакви грехове, които не ми позволяваше да служа по някакъв начин на Бог. И Бог говори на пастора ми, защото отваряха много домашни групи, по-точно 2 домашни групи на различни места в Прага. И спомням си как пастора искаше да постави други хора, там на домашната група, но Бог му говори за мен. Бог каза, че иска аз да съм лидер на домашна група. И той не беше съгласен, защото нямах принципите на Библията, живеех в грях и това води до опасност. И тогава той го каза пред цялата църква, че не е съгласен, но Бог така иска и Бог така реши. Тогава декември месец, средата, започнах да водя домашна група, тъй аз не знаех какво е домашна група, не знаех как да я вода, затова поканих пастора, за да ме покаже. И той започна да идва и ми показваше как да го правя. И след това бяха празници и нямахме възможност за повече. И си спомням в началото на януари, казах на Бог, Господи, аз не мога да спра цигарите, ако ти можеш, направи нещо. След 2 дена аз спрях цигарите. 2 дена по-късно просто как Бог просто за 2 дена ги спрях и след това, като се върнах вкъщи, пак имах това желание за пушене, но си казах, след като мога да издържа 2 дена, това означава, че мога да издържа и повече. И битката ми беше 2 седмици и аз излезнах победител чрез Исус. И слава на Бога, спрях ги.
въпреки че не исках, аз много ги обичах и това беше нещо, което не исках да го махна, изобщо нямах никакво желание и знам, че няма нищо невъзможно. Но цигарите не бяха най-малкият проблем, защото Бог в това време премахна и хора около мен. Премахна и неправилни хора, и хора. Просто беше ме отделил от всички. Бях напълно сама. И в това време се чувствах толкова самотна, толкова зле, толкова съкрушена, толкова наистина много зле бях в това положение. Бог така ме беше изобличил, защото характера ми беше много зле. Бях клюкарка, кой каквото ми споделяше го казвах, които изобщо не бяха правилни, въпреки че карах библейско училище и неща, но аз го казвам това с това, че да покажа Бог, че може да променя. Наистина това, което направи в мен, беше изобличаващо се и съкрушено. Беше ме съкрушил, беше убил всичко в мен. Аз просто знаех, че съм виновна. Знаех, че цялото страдание, което изписвам в момента е заради моите грешки. И просто знаех, че аз съм виновна за всичко. И че не заслужавам нищо това, което се случва в живота ми. И след като бях сварената, след като бях в това положение, просто започнах и се фокусирах върху това, което учих. И това ме учеше как да раста. Започнахме в домашната група да се развива. Започнахме да имаме събрания. И аз от понеделник до неделя бях в домашни групи, в библейски неща, плюс това и моето училище, което учих, за да завърша. И просто нямах време да мисля за себе си. Нямах време да мисля какво усещам, какво чувствам, как го мисля и просто нямах време за тези неща и Бог просто правеше нещо ново с мен и това беше толкова прекрасно. След това, което се случи, че аз с малка имахме ситуации, в които нямаше какво да ядеме, нали, нямат работа и оставахме без пари. Завършванията аз нямах бал, защото много често си отивахме в България, в Чехия и това по някакъв начин ми влияеше на образованието и нямаше как да завърша. И по това време, като учех, Бог просто имаше завършване и аз бях избрана от 3 свидетела, 4, не си спомням, но беше 3-4 човека, които чрез свидетелстват това, което Бог направи в тяхния живот, бях една от избраните, защото наистина всички видяха какво Бог направи в моя живот, как ме промени коренно. И затова не се съмнявам, че какъвто и да е човека, просто Бог може да го променя. И наистина, това е възможно. Това е възможно. Няма нищо невъзможно за Исус. И това, което направи Той за мен, беше толкова силно и ми показа, че просто Той му може. Когато човек позволи, Той може да променя. Когато човек позволи на Бог и сърцето му се реши, за Бог няма нищо невъзможно. Бях избрана да говоря, да свидетелствам за Исус и за мен това беше огромна привилегия, защото наистина това беше благословение. Плюс това бях в 5-звезден хотел, вечери от 150 лева, което аз преди 6-7 години нямаше как да си го позволя. И попитах Бог, защо ми се случва всичко това? И Той каза, усетих го, Святия Дух, как ми го сложи в духа, в сърцето, как ми каза, ти си моя дъщеря, ти си скъпа. И това е това, което искам да ти покажа. Искам да ти покажа, че ти си скъпа и ти си ценна за мен. И това беше много силно, още тогава се разплаках, като го чух и беше за мен благословение. След като завърших, защото обучението ми в библейското училище беше в България, завърших и се върнах в Прага, намерих правилния човек за себе си. Моя съпруг, който в момента съм с него. Спомням си как съм се молила, няма да ви лъжа.
постих 7 дни и през тези 7 дни всеки ден увеличавах часовете си за молитва. Стигала съм до 7 часа, за да се моля дали това е правилният човек за мене. Дали това е човекът, който Бог избира. И Бог ми даваше потвърждения, нали, духа в сънища, в неща, но аз не исках да ги виждам. Защото се страхувам дали това е от Бог, защото се съмнявах дали както... Въпреки, че знаех, че от Бог, просто се съмнявах и съмненията просто не ми позволяваха. На мен не ми трябваше ми потвърждения. И знаех, че единствените хора, които чуват Божия глас, които няма да ме лъжат, които наистина ще ми кажат истината, това бяха пасторите ми. И след това, като те ми потвърдиха, и той също имаше за мен потвърждение, решихме директно да подписваме, защото ние сме служители на Бог и за нас беше ценно да бъдем в пример и в святост, колкото ни е възможно, и затова решихме да подпишем. И просто се доверих на Бог и подписахме брак. След това църквата ни в Прага приключи и това, когато подписахме, църквата ни в Прага приключи, не успяхме да бъдем ръкоположени. И това за нас беше голям шок. Бяхме объркани, разочаровани, отхвърлени и просто много други духове, които не трябваше да влизат в този момент, защото това беше едно огромно изпитание за нас двамата. И двамата отпаднахме изведнъж, просто паднахме и станахме много зле. И ние нямахме това време да се радваме на брак или пък нещо от този сорт, не е просто нищо такова. Бяхме объркани и не знаеме, просто все едно нещо в нас умря, все едно някакъв близък човек почина и просто така бяхме, толкова зле бяхме. Това беше в умът ми. Не спирай да се молиш. Не спирай. И въпреки, че не усещах нищо в молитвата си, аз не спирах да се моля. На езици. На глас. Боже, изцели ни, Боже, направи нещо. Не спирах да се моля. Просто не спирах. И решихме да се тръгнем за България, но и когато се молихме, нямахме нищо за България. И беше просто нула. Беше трудно, но после просто решихме да отидем в Германия, защото да се опитаме, просто да пробваме на ново място, в нова църква, с нови хора. И когато дойдехме тук, тръгнахме на църква, нали, но и двамата бяхме съкрушени, защото ни болеше от загубата на нашата църква. И имаше духове, които трябваше да бъдат изгонени, които трябваше да се премахнат от характерни, от неща. Ние с съпругът ми доста често се карахме и то пред хора и не бяхме най-добрия пример, за което съжалявам. Вярвам, че при всеки, който се омъжва или подписва и се женят, в началото винаги има несъгласия и не са на едно и също мнение. Въпреки, че ние нямахме много време да се опознаем, просто се доверихме на Божията воля, доверихме се на това, което Бог е решил и да. След това мина се време и 6 месеца не можехме да си намерим квартира тук, не можехме да си намерим нищо и просто решихме да си тръгнем. Дадохме 1 месец на Бог, ако наистина е Божията воля да оставим в Германия, нещо се случи до 1 месец. Отидохме на конференция на доктор Пола Ненче и Беки Ненче в Лондон и след връщането от Лондон, аз разбрах, че съм бременна. И в същото време бях толкова щастлива, но и бях и тъжна, защото нямах квартира, нямах дом, все още нямах това време с съпругът си да се опознаем, все още нямахме принципи като християни, да имаме едно християнско семейство и просто толкова много неща и главата ми беше толкова много
толкова много мисли минаваха и притеснения, че нямах думи. Наистина. След 2 дена, 3, след като разбрах, че съм бременна, дойде и квартира. Слава на Бога. Наистина това е слава на Бога, защото в момента сме в тази квартира, която беше дошла. Да, взехме квартирата, тя беше в много лошо състояние, отне ми месец, защото аз бях много зле. Повръщах, беше ми лошо, денонощно повръщах, не можех да спя, гладна съм, сънувам храна, че хапвам, просто нямаше как да ям и това беше много зле за мен период, защото беше 3 месеца и лекарите ми казват, че е съвсем нормално, нали, а и ние не знаех много и немски, нито мъжът ми, нито аз и не искахме да притесняваме никой, за да идва с нас по болници, просто трябваше да го преживея в молитви и това толкова ме отдалечи още повече от Бога, защото нямах време да се моля. Просто само виках, Господи помогни ми, и повръщах, каквото ядях, дори водата, която пиех, повръщах. И беше много зле. 3 месеца. Пак отидох на конференция в Прага този път, пак на доктор Поленен, че той тогава наистина пак бях зле, но просто казах, аз ще отида. Дали повръщаме или не, изобщо не ме интересува. Но да, Бог направи така, че изобщо нямах никакви проблеми. Влезнах вътре в залата и нямах никакви проблеми. Просто бях съвършена, все едно нищо ми нямаше. След конференцията започнах да се подобрявам и да се чувствам по-добре и имах период в бременността си, която беше по-добре. И успявах да чета Словото, успявах да се моля малко от малко, защото ми беше много трудно да върна дисциплината, която съм изгубила. И да, това ми се отрази зле, защото станах и много чувствителна, до което и до сега. Но Бог работи в момента това с мен и се опитва да го премахне и аз го виждам, дори се чувствам по-добре вече, защото той наистина работи в сърцето ми, в емоциите ми, учи ме как да не се влияя по емоционален начин. Но това слава на Бога, защото той ми даде сила, той ми даде търпение, с което аз днес да го прославя. Знам, че има жени, които са много по-тежко преминаха, много по-тежки неща преминават от това, което аз съм преминала, но аз съм благодарна в сърцето си, че не съм била по-зле. Аз съм благодарна, че го преминах и че Бог ми даде сила, за да издържа на всичко това. След като дойде време за раждането, спомням си, беше неделя сутринта и влезахме към обяд и започнаха контракции. Започнаха, но не бяха толкова силни. До 6 часа. До 6 часа бяха слаби. След 6 часа спомням, че започнаха по-силно след обяд 6. И започнаха по-силни през цялата нощ. Толкова бяха силни, че просто не издържах вече и лекарката дойде при мен и ме попита дали искат да ми бият инжекция и аз просто се съгласих. Исках просто да спре тази болка, защото не издържах. Опитвах се да правя каквито ли не упражнения и всичко това. И просто имах чувството, че умирам. Вече не се усещах тялото и нищо. Спомням си, биха ми инжекцията и съпругът ми беше през цялото време до мен и се страли и те изведнъж пребледняха и така, нали, ме гледат и аз нищо. Просто чувах заглушено и замъглено виждах и тогава просто си помислих, че си отивам. Отивам си и само виждам размазане и повече размазане, повече заглушено и се оплаших, защото знаех, че това е краят. И си казах, Боже, добре, ако сега дойда при теб, аз не съм изпълнила Божията воля, аз не съм изпълнила това, което ти имаш за мен. Аз не съм изпълнила призива си, за което много съжалявам. И ако ми дадеш още един шанс, обещавам, че ще дам всичко от себе си, за да го изпълня. И тогава се оправих, изведнъж нещо стана, сега всичко се нормализира и просто казах на Бог, как сега ти ще ми кажеш, добри и верни слуго, влезе в присъствието ми? Съжалявам, просто
И най-вече затова най-много съжалявах и знам, че всеки, който не изпълни Божията воля и цел, когато стане време да отидеш при Бог, просто ще знам какво е чувството отвратително, че не си направя това, което трябва, за съжаление. Но слава на Бог, имам тази възможност да го прославя и затова записвам този клип, защото щях да умра, без да свидетелствам за него, без да кажа той какво е направил, как може да променя, как може да изцелява, как може да прави нещо ново в живота на хората, когато те искат, защото Бог е дал на всеки собствена воля сам да решава. Но когато търсим Исус с цялото си сърце, с цялата си всъщност, той е този, който може да промени, който промени мен, който може да променя всеки един, защото промяната е цял живот, но най-важното е да обичаме Исус, да търсим Исус, да търсим Святия Дух и Той е този, който ще ни даде любов към всички хора. Той е този, който ще ни даде любов да бъдем променени. Любовта е тази, която променя. Наясно сме с това. Слава на Бога, искам да благодаря, защото наистина след това, което остана там, просто попитах сестра Лидия, тя ми написа свидетелството много по-подробно, аз го казвам кратко, не искам да ви разказвам много, но всичко това е било така. Тя ми каза, че аз и детето ми щяхме да умрем, нейното сърце беше спряло и в този момент просто наистина всичко това, което съм преживяла, било така. Не е било просто чувство, не е мислене, просто всичко беше така. И след като излезах от родилното, просто станах много емоционална, фокусирах се върху грешни неща, но Бог ми помогна и Бог ми помага да се фокусирам върху Него и да бъда това, което Бог иска. Никога няма да правим нещата както трябва и никога сигурно няма да успеем сами по себе си, но чрез Исус всичко е възможно. И аз съм тук, за да ви кажа, че чрез Исус всичко е възможно. И това е моето свидетелство. Бог спасява, Бог изцелява, Бог променя. За Него няма нищо невъзможно. Бъдете благословени!